И здравейте хора, аз съм тук с един мой приятел. Здравейте. И днес ще ви разкажем за една история, която беше преди малко някъде, да кажем. Преди един час горе. Да, така да кажем. Когато се случи, че намерихме някаква кола, където беше, така да кажем, както всички знаете, на овири такива полицейски, да. И... На жандармерия намерихме бус, изоставя на някаква кола. Мислихме си, че има мигранти. Викнахме ги. И полицията... И сега те седят там и следват колата. Да, горе се оказало, че например, моят приятел, той тръгна по-бързо от мен, защото аз съм по-бавен. Качихме се нагоре доста бързо и той се качи по-бързо от мене и той разказа на тях, те го взеха с него, той е махал и е казал да спрат и тогава полицията му е махал, както той казва. И той след това слезе надолу с тях и ги е взел. И той разказва случая и сега не знаем какво правят, ние тук седим и ги чакаме. Ние сега ще отидем и ще разберем какво става.